наши! Поздравявам ви с предстоящите светли празници, Коледа и Нова година. Коледа е момента на семейните сбирки, момента на домашния и топлина. Пожелавам в домовете ви да има благоденствие и благодат. А новата година е новото начало. И ви пожелавам да имате дръзки мечти и да се сбъдват. Защото по Коледа и по Нова година се случват чудеса. Пожелавам ви новата 2025 година да бъде мирна, здрава и благодатна за селото ни, за общината ни и за държавата ни. И искам да благодаря сега. Да благодаря на всички вас, децата, техните учители, жителите на селото, за това, че се включихте толкова активно в базарите. Първо на детската градина. Невероятен успех. Следващата седмица и за читалището. Аз съм убедена, че с такива хора можем да постигнем много. Много ви благодаря. Пожелавам ви едно прекрасна Нова година и очакване на дядо Коледа прекрасно тържество. Иде новата година да бъде спорна и добра. Полята да са пълни жито, градините с плодове и цветя. И нека всички днес да са щастливи и нека да сме малко по-добри. Предишната година си отива, а новата с надежда ни дари. Да бъде много по-добра, да добрува българският род и нека всички да я срещнем с надежда, вяра и любов. Искаш долу, че последно ще решиш къде искаш. Дядо Коледа се е загубил. Хайде, деца, да го извикаме. Слушахте ли тази година? Сигурни ли сте? А написахте ли писмо на дядо Коледа? Не ви чувам! Страхотно! Сега ще видим едно представление и след това ще раздадем подаръци. Искате ли? Скъп гост, ще поднесат децата от детска градина 1 юни. Всички!
България!